Днес също публикувах това клипче с Пламен Иво, където го правих, там където пея и всякакви такива неща. И малко се разгледах канала всъщност и разбрах, че имам 3 абоната и много благодаря, тъй като вчера имах 2. И ако всеки ден така се увеличават, леле, умирам от кеф. Много ви благодаря на тези, които са се абонирали. Много ви благодаря наистина. Последвайте ме пак. Не знам, ще направя второ видео, тъй като тук ще една ма приятелка беше питала, ще направя някакъв такъв нещо като липсинг. Ето го правихме в миналото клипче. Аз казах да я провери. Тя го провери и ми каза, защо пък да направя още едно. И аз питах защо да направя още едно. И тя каза ми така просто, тъй като тя е една от... Тази влогарка има 948 000 абоната и тя ми е най-добър приятелка, учим в едно и също училище, в един и същи класи, общо така. И аз казвам... И аз не се осъзнах, тя винаги прави клипчетата си 2 пъти. Тоест, нали, когато направи някакво клипче, прави още един път. Това клипче е абсолютно също. Така че... Не разбрахте ми. Ще трябва да направя пак. И заради Марийка. Ако искате да последвате, тя се казва Марийка Маринова Теменушкова. Тя така се красива в YouTube, обаче не от един и същи клас от моя, нито пък не е най-добър приятелка, просто ми е приятелка, честно казвам, и не от моя клас, от Христо Ботев е. Защото нито от моето училище, нито от моя клас, нито пък ми е най-добър приятелка, но както и да е. 2 по 2, чисто нови бели газове, знаете сам това. Ето го, да започваме. Ще ви казвам кой го пеше от миналия път. Проверих, но някой не съм казвал кой пее и така. Който бързам. Иво, мислех пръстен да я купя, но май е по-добре на време да се чупя. Не, няма да се влюва. Живота си е мой до енгерския запой. Тук Павел Сукаса, квоста, кебаса, то си ме мине само за краса. Приятел ми каза, не става само с умра. Тук всички цяло лято пея. Нямам време да пилея. Брат, един живот живея. Дай ми всичко, дай 2 по 2. Искам всичко 2 по 2. 2 по 2, чисто нови бели кецове. 2 по 2. 2 по 2. Тук Пламен, искам с теб стаята ми да нощем. Ще настръхнеш, знае, че искаш още. Бинг, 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 бинг и пада долу. За маската говоря вече иска ламбо на газа, хора в долен екстаз. Калифорния да се мечтае на Бургас. Искам огън, искам плаж, ваканция. Тук всички цяло лято пея. Няма време да пилея. Брат, един живот живея. Дай ми всичко, дай 2 по 2. Искам всичко 2 по 2. 2 по 2, чисто нови бели кетове. 2 по 2, по 2, по 2, по 2. Тук е Иво. Вълна след вълна, слънцето става луна. Вече късно е, но какво от това? Стават спомени и само спомени. Тук Пламен. Събуди се до мен сутринта, веднага след това звъни на братята. Всички цяло лято пея. Нямам време да пилея. Брат, един живот живея. Дай ми всичко, дай 2 по 2. Искам всичко 2 по 2. И цяло лято пея. Нямам време да пилея. Брат, един живот живея. Дай ми всичко, дай 2 по 2. Искам всичко 2 по 2. Така. 2 по 2, чисто нови бели кецове. 2 по 2, тук до мен вече е човек. 2 по 2, чисто нови бели кецове. 2 по 2, всеки тук до мен е човек. Тук благодаря ви, че гледахте клипа. Ако ви хареса, се абонирайте.
Ейте пальца. Чао, чао, хора!